като председател на ДСБ София, имам удоволствието да ви представя от двете ми страни двама общински съветника. Това са господин Атанас Атанасов и доктор Петър Москов, които ще ви запознаят с позицията на ДСБ София по един от най-парливите и остри проблеми на столичния град. Това е ситуацията в Студентски град. Криминогенната обстановка там в последните години и последните месеци изискват спешни решения. Решения, които трябва да се вземат след като в продължение на години нито господин Бойко Борисов, нито сегашният кмет Йорданка Фандъкова успяха да решат. Демократия силна България ще ви представят нашата позиция по въпроса, ще ви представят и решенията, които ние предлагаме на ръководството на Столична община. Давам думата на господин Атанасов. Благодаря. Добър ден и от мен. Общинските съветници от Синята коалиция в столицата от доста време се опитваме да предизвикаме специална сесия на Общинския съвет, която да касае реда и сигурността в Студентския град, така наречения Студентски град. Надяваме се, че това ще се случи в един момент, но на този етап искаме да представим на вашето внимание идеите, които имаме ние за това наистина да се промени криминогенната обстановка в Студентски град. Аз ще ви ги изредя, готов съм да отговоря на всеки въпрос. Отделно от това искам да ви посоча и някои факти, които сякаш убягват от вниманието на обществеността. Но това на второ място. Сега, това, което предлагаме ние като мерки за Студентския град, аз смятам, че няма нужда да се обосновава защо трябва да се фиксира вниманието върху Студентския град. Там общо взето се върви от скандал на скандал, от убийство на убийство и след това някъде под чергата се смитат проблемите. Ние считаме, че на първо място е необходимо по специфичен начин да се маркира територията на Студентския град. Да се въведе нова териториална единица, Студентския град да бъде в рамките на Студентска община, разбира се, която съществува като административна единица, но Студентския град трябва да обхваща общежитията и прилежащата им територия. Това по определен начин да бъде маркирано, да е ясно на всеки, който влиза в тази територия, че това е Студентски град. Да има специален статут тази териториална единица. На второ място, един от големите проблеми са питейните и развлекателните заведения в Студентския град. По данни, които са публикувани в медиите, в Студентския град има 22 дискотеки и нощни клубове, има 33 ресторанта, 42 кафета, 4 стриптиз бара, не ги виждам точно, 3 казина и така нататък. Представете си колко съсредоточение има на такъв тип заведения там. Ние смятаме, че развлекателните заведения в рамките на Студентския град трябва да им се ограничи работното време. Защото тежките криминални деяния се извършват в малките часове на деня. Това означава, че и Столична община има възможност, че своя наредба да въведе ограничения за работа на тези заведения до 23 часа. На трето място, това е изключително важно, трябва да се въведе задължително видеонаблюдение на всички уязвими места в Студентския град. Общежития, заведения, финансирането на тази дейност да се осигури за общежитията от учебните заведения, а за заведенията за обществено охране и развлекателните заведения от техните собственици. Това оперативно наблюдение, чрез тази електроника, трябва да се съсредоточава цялата информация в Центъра за видеонаблюдение в Столична дирекция на вътрешни работи, за да може в реално време да се реагира на всеки един скандал. Защото искам да ви посоча една цифра. За миналата година са регистрирани в 7-о районно управление, полицейско районно управление София, на чиято територия се намира Студентски град, 448 сбивания. Това са повече от едно сбиване на денонощие. Давате ли си сметка за какво става въпрос? Така че
Една такава мярка с въвеждане на видеонаблюдение ще бъде изключително важно превантивно мероприятие за ограничаване на такъв тип поведение. На следващо място, изключително важен момент е осветяването на Студентски град, не само на Студентски град, в София. София е потъмнала в тъмнина. И тук, докато се насрочват някакви обществени поръчки, докато в общината се разберат коя тяхна фирма ще поеме концесията за осветлението, години наред в София това е много сериозен проблем. Не само Студентски град, в паркови градини и така нататък. Така че приоритетно трябва да се реши въпроса с осветяването в Студентски град. Също така, имаше и проблеми с пътно-транспортни происшествия. Изцяло е наложително да се подмени уличната маркировка и да се поставят на всички входни артерии към Студентски град табели и указателни, че се влиза в Студентски град. Също така смятаме, че кмета на общината на една сесия, която би била насрочена за проблемите в Студентски град, трябва да докладва за схемите на преместваемите обекти. Колко от тях са премахнати, колко не са и защо. Защото тези така наречени преместваеми обекти, които уж са разрешени за някакви бараки, в един момент там изникват точно тези заведения, които масивно построени, пък с разрешението е за някакви преместваеми обекти. Сега искам да ви кажа два факта, които не касаят конкретно Студентски град, но те до някъде сочат защо се случват тези криминални деяния и в Студентски град, изобщо в столицата. Миналата седмица имаше сесия на Общинския съвет, посветена на обществен ред в столицата изобщо. Имаше доклад на директора на СДВР. В този доклад аз видях нещо изумително и искам да го повторя пред вас. Имам чувство, че това обстоятелство никой не го забелязва. В този доклад беше посочено, че за миналата 2011 година в София разкритите престъпления са с 15%, забележете, подчертавам, с 15% по-малко в сравнение с 2010 година. И ако използвам терминологията на вътрешния министър Цветанов, искам да кажа, за последните 20 години по-отчаиващ резултат никога не е имало не само в София, а в цялата страна. 15% по-малко разкрити престъпления. Имайте предвид, че общо взето политиката винаги така е била вътрешно министерство. Когато има такова намаление в рамките между 3 и 5%, първо са следвали кадрови промени, което означава, че ръководството на даденото териториално поделение не може да се справя. Тук имаме 15% и няма реакция на това нещо. Между другото, аз съм учуден как може в Комисията по вътрешна сигурност в парламента това обстоятелство да не е разисквано. И на фона на това искам да ви посоча още един факт, който може би показва защо са толкова лоши резултатите в София. От също от този доклад на директора на СДВР стана ясно, че в столицата така наречения недокомплект, т.е. незаетите места в районните полицейски управления варират около 20 и над 20% в някои от централните полицейски управления в София. Което означава, че полицията в София разполага с около една пета по-малък ресурс като хора от това, за което получава бюджет. Този факт също е изключително фрапираш. Аз нямам обяснение как може да има толкова висок недокомплект. И това при всички положения става въпрос за липса на полицаи, униформени полицаи. Тези обстоятелства са изключително важни. Аз отново ви обръщам внимание на тези 15% по-малко разкрити престъпления. Такова нещо не се е случвало. И това обстоятелство явно не тревожи никого, даже и вътрешния министър. Защото, вижте, отговорността на Столичната община за състоянието на криминогенната обстановка в Студентския град е важна, но вътрешното министерство е това, което отговаря за превенцията и съответно за наказването на извършителите на тежки криминални деяния. Това е което имах да ви кажа. Благодаря за вниманието. Ако имате въпроси, съм на разположение. Господин Атанасов беше пунктуален и изчерпателен, защото той участва именно в тази ресорна комисия в Столичния общински съвет.
Аз ви предлагам да чуете и мнението на доктор Петър Москов. Едва ли след Атанас е възможно да се говори нещо повече по въпросите, които касаят сигурност? Само да обобщим. Казваме следното. Проблема се решава като въведем нова териториална единица, която да формира ново териториално деление в мястото, което в момента са обособени над 30 студентски общежития, там където тези хора живеят. Оттам нататък, от тази мярка, се изисква специален статут за тази територия. От този специален статут следват всички останали мерки, т.е. намаляване работно време на заведенията там, проверка на това какви заведения има, специален режим на придвижване, ясно обозначение. Т.е. въвеждаме специален статут за тази територия, където живеят студентите, които се учат в София. Може би ще кажете, че в това има доза наивност, защото при част от причините за това, което говори господин Атанасов, е, че тези заведения са там, защото има кой да ходи там. Т.е. част от хората, които живеят там, обичат да живеят по този начин. Всички сме съгласни с това и няма наивни. Само, че това, което правим, е, че казваме на тези хора, които са там, за да учат. И на техните родители, които са ги пратили, искат те да бъдат сигурни. Казваме това, че има начин и то е този. Да осигурим сигурността на тези хора, да осигурим една добра и поносима среда, в която те могат да почиват, да живеят или да се обучават. И те и техните родители са спокойни. А който иска да прави нещо друго във времето отредено за студентстване, може да го прави където намери за добре. Това е решението за хората, които искат да учат и за спокойствието на техните родители. Благодаря ти. Аз ще направя едно съвсем кратко уточнение. Броя на общежития в Студентски град са 50. И вниманието, което Демократична сила на България София отделя на този проблем, е защото в Студентски град израства бъдещото поколение на България, което трябва да даде облика на България след 10 и 20 години. Имате ли въпроси по темата? Въпрос имаше господин за Студентски град. Наско, към теб. Кой иска 7 район да бъде върнат отново в Студентски град? Вижте, това е въпрос на управленско решение на вътрешното министерство. И аз съм учуден след убийството на Стоян Балтов, до сега минаха почти 4 години и никой не взе нито предното правителство, нито това отношение по този въпрос. Това не е никакъв проблем да се направи. Даже няма нужда да се премести самото седмо районно управление, а може да се направи специален полицейски участък, който не изисква много финансови средства. Но ако седмо районно управление има над 20% недокомплект, питам аз откъде ще вземат живите полицаи да ги закарат в Студентския град. Това е тотален провал на кадровата политика на вътрешното министерство. Независимо от това, което чуваме, че се говори публично. Аз отново ви връщам вниманието на тия 15%. Забелязах след сесията на Общинския съвет, че някъде беше прокарана една теза, как бяха обърнати числата. Ние казваме, че 15% по-малко престъпления са разкрити, те казаха 15% по-малко били регистрирани. Това с регистрацията е много интересно. Знаете ли кога намалява регистрацията на престъпността в една държава? Когато хората загубят доверието във властта и ни се оплакват. Да, за това става въпрос. Благодаря ви. Нещо искате вие да питате? Да, вие отправяте въпрос към народните представители, народен представител господин Дясно. Има не член на вътрешната комисия той. Веднага мога да взема отношение по този въпрос. Като народен представител през месец май 2009 година аз съм гласувал за решението на Народното събрание за справяне с обстановката в Студентски град. Това решение възлага важни отговорности на някои институции. Министерство на образованието и науката, сега Министерство на образованието, младежта и науката, на Министерство на регионалното развитие и благосъстоянието, на областния управител и на столична община. В Народното събрание ние изнасяме темата в съответствие с институции, които са на централно национално ниво. И по този повод аз отправих въпрос към министъра на образованието и неговия отговор беше напълно неадекватен. От отговора му се разбра, че Министерството на образованието не прави нищо по отношение на Студентски град. Ако ние тук ви представяме проблемите под светлината на общинските решения, то е защото в момента заедно с мен са двамата общински съветника, които по тази тема се явяват и говорители на Демократична сила на България в Общинския съвет. Говорите за критериите за заведение, има ли някакви данни от ялост на
Аз само с един въпрос ще ви отговоря, който е риторичен. Някой от вас чувал ли е през последните години да е проведена специализирана полицейска операция срещу наркоразпространението в Студентския град? Аз не съм чувал. Не, не мога да ви кажа и не мога да спекулирам, но съм сигурен, че там е един от центровете на наркоразпространение. А защо не се провеждат полицейски операции? Питайте Цветанов. Да. Разбира се. Ще го внесем още днес, за тази сесия не може, но това ще бъде гледано в комисиите, вероятно до след две седмици, т.е. следващата сесия би трябвало да е готово. Ако не е готово, ще трябва да питаме администрацията, защо не го е предвижено. Преди да ви... Цялата група. Цялата група, разбира се. Преди да ви благодаря за това, че дойдохте на пресконференция, искам да ви съобща, че в утрешния ден, когато има сесия на Столичния общински съвет, господин Петър Москов ще изрази позицията на Демократична сила на България по другия парлив проблем на столицата, проблема с бездомните кучета. И апелирам да чуете внимателно неговите аргументи, становища и проекти за решение. Благодаря ви!